Това е Петко. Той е на 17 години в 11 клас. През лятото работи на полето и помага на дядо си да варят домашен алкохол. През зимата е ученик от елитна езикова гимназия, а и обича да купонясва. Петко има проблем. След 2 години трябва да отиде в университет, но не иска да отива много далеч от родното си място. Иска най-малкото да остане в България. Петко говори с много хора. В крайна сметка всички казват едно и също. Софийски университет. Още от самото начало вниманието на Петко попада върху небезизвестния стопански факултет. Като чува стопански, Петко се сеща за тракторите и невята в селото. Впоследствие Петко разбира, че в стопанския факултет не се учи само как да се оре и как да се пасат овце. Там се учи как да се управляват фирми за милиарди долари и как да се променя съдбата на хиляди хора. Петко също узнава, че ако отиде в стопанския факултет, ще може да живее в едно от честновите общежития на Софийския университет. А и че няма да се налага да не купонясва, защото в студентски град има една от най-високите концентрации на дискотеки в България. Петко вече знае къде иска да учи. А вие? Ако искате да научите повече за Софийския университет и Стопанския факултет, моля посетете нашия сайт.